Продължава напред с една кратка история за риск и възвръщаемост. Нали? Както и пък Карданото. Има и риск, има и възвръщаемост. Така. Нека сравним биткоин, злато и S&P. Тъкам на тая графика и отварям в отделен таб само графиката. Виждате ли го това нещо е тук? Ей това нещо е тук. Това е графиката на биткоин, нали? Само като видите и веднага ви е много ясно. Ей тук виждате 2013 година. Виждате го първото възвишение до 200 долара, падане до 80. Тук без да гледам цифрите, разбираш, аз графиката не знам наизуст, просто ми е запечатана върху очите. Се едно, че казвам се да гледам някаква лампа. Нали знаете, като гледате право срещу лампата и срещу слънцето и после като погледнете настрани, пак виждате слънцето, просто ви е отпечатано на очите човек. Та, 200 долара, 80 долара, 1200 долара, 200 долара, 20 000, 3000, 14 000, 3800, 10 000, 11 000, 10 000, 40 000, 30 000, 58 000, мисля 48 000, 64K, 30K, 38K, 30K и стигаме в момента на около 50 000. Това е графиката на биткоин за последните 10 години. Какво е това по дяволите? Какви са тия другите две линии? Виждате ли ги тия другите две линии? Аз не мога да разбера какви са тия графики. В смисъл, виждам графиката на биткоин и я виждам как е по един диагонал нагоре и надясно. Е така. Като зума отнеш последните 10 години и виждаш по 45 градуса как биткоина е нагоре и надясно. Права черта е така, нагоре и надясно. Сега разбира се, не е права черта, нагоре, нагоре, нагоре. Обаче смисъл беше като цяло се вдига. И всеки път, в който диапазон е така, правиш е така, правиш с пръсти е така на екрана 4 години и налагаш, където и да избереш, винаги тук, като е 4 години, при 4 години, и е тук, като е 4 години по-късно, винаги, винаги цената е на по-високо ниво. Винаги. От тук върха, 4 години по-късно, на нов връх. От тук дъното, 4 години по-късно, на по-голямо дъно. И така нататък, и така нататък, и така нататък. И мисълта ми беше следната. Какво е това? Какво е това жълтото? И какво е това синковото? И тук, като зумнем, разбираме, че едното е златото, другото е S&P 500. Това е графиката на златото ли е това оранжевото? Не мога да разбера. Вижте сега, биткоина расте надолу, нагоре, супер волатилен, нагоре, надолу, златото копрай, някакъв тренд тук надолу, даунтрендът му е потвърден, после аптренд и после това пак даунтренд. Забелязате? И това е златото. Вижте, графиката на златото колко по-е хоризонтална на фона на графиката на биткоин. След което, ако видиш ей тази сината линия, тук някакъв аптренд имаме, нали? Дойде тук някакъв аптренд видиме. Така, продължава аптренда чрез тукан, продължава. Ей тук е малко, нещо надолу тук има малко. Тук има нещо голямо надолу и след което пак сме нагоре. И това е. Вижте ли каква е огромна разликата между биткоин, S&P 500 и злато. S&P 500 и злато общо взето. S&P 500 почва малко под златото и се вдига до ей тука. Злато почва малко над S&P 500 и обзето е надолу. Или хоризонтално в най-добре случай. А биткоина виждам какви 45 градуса е нагоре.